За всяка отделна личност, великото съзнаване е това за съществуването. Великото познание е това за природата на съществуването. Великата победа е тази на изпълнението на целта на съществуването. Съзнанието за съществуване идва при огромното мнозинство от нас без осъзнаване. Има някои, които ни разказват, че в някакъв момент от детството върху тях изведнъж е нахлуло чувството на битие. Миг, препълнен със светлина, е изгрял над душата им, в който те са разбрали своя отделен живот, че не са изцяло част от други неща, а стоят сами в своята индивидуалност. Тези случаи са редки. Обичайното преживяване е това на подсъзнание за личност, което се утвърждава постепенно, без ясно определена криза. По някакъв начин той идва при всички и ако най-силното изречение на езика е „Бог съществува“, то следващото по важност за всеки индивид е „Аз съм“. Ако това е така, тогава следва, че великото познание е това за природата на съществуването. Голяма част от греховете и скръбта на деня са пряк резултат от невежеството относно истинската природа на собствения живот. Шекспир е поставил в устата на Уолси в часа на неговото падение думи, които са внушителни и пълни със стойност. Сега се познавам и усещам вътре в себе си спокойствие над всички земни достойнства, тиха и спокойна съвест.